си преди това видео да... Изчакайте. И преди това видео да започне, давайте един лайк, абонирайте се за канала и днеска аз ще ви покажа какво нормално правя за... Нали ви показах сутринта, сега вечерта. Така че давайте един лайк, абонирайте се и... Значи това ми е било то, това ми е било... Да, това ми е било и сега ще седна да се стола си. И да знаете защо е малко тъмно, защото ето за това. И трябва да изключваме фоновете за сега, нали? Не е чак толкова тъмно, защото нощната ми лампа работи. Такава лампата, когато ми трябва свеж и когато почвам на геймърския ми канал да почвам видео. Така че това е мястото, когато аз почвам ново такова за новата ми игра, която аз ще игра. Или Among Us, или Minecraft, или Babycraft, която е много яка игра. Иначе да, ние сме тук на моето бюро. И аз имам това и това, което ние ще използваме. Значи, разбира се, че първо трябва да използваме гела, който аз съм направила. Защото винаги това го слагам тъй, каквото стане. Изчакайте. Забравих да си сложа. Това винаги трябва да го слагам, просто винаги да... Не искам нищо да стане с лицето ми, така че винаги. Може би изглежда малко смешно с това, ама... Да, много трябва да направя нови фонове. Значи, това е като Makeup Remover и като Makeup. Така че малко ще поизтъркаме. Мале, влезе много седи. Не трябва толкова много. А плюс, ако се чудите как това се прави, вземете малко вашия си гел и вода. И да, аз просто това го слагам, нали, за започване. И винаги ми внимавайте с очите ви. Иначе, мисля, че повечето ми видеа ще бъдат тук на както аз ви показвам за Make-Label. Така че аз просто в момента правя нещо си. Много е приятно. Мале, влезе в устата ми. Че аз понякога оставам много, защото за всеки случай. Така че... Значи утре майка ми е на работа, така че няма да правя май видеа. Как мисля, че това е достатъчно, защото не трябва толкова много. Не трябва толкова много. Така че просто това ще го оставим вътре и следва ще ми трябва гъба, така че ще отида за малко в хола. Така, вземах тази гъба и сега нормално трябва да сложа този гел пак. Знам, че казвах, че няма да използвам този гел, ама... Това е като вода. Значи сега правиме. Виж хубаво.
Значи нормално тук, където си слагал най-много неща на вашето лице. Прилича малко на Спонж Боб. Който Спонж Боб малко прилича на Сидней. Значи, така изглеждам, като съм симпатна, защото нищо не се. Че сега малко ще свържем. И да, така че отивам в хода. Значи, взех и сега да го намажем. Коса, моля да се махаш. Това ли са нещо? Значи, всъщност, когато аз почвам да правя тези видеа, много не съм на темното ми име, което се казва Алис рисувам. Значи, още малко да го понамажем, докато изсъхне, защото трябва да е изсъхнало. Hasta la vista. Hasta la vista. Hasta la vista. Така. Маглава. Сега. Продължаваме. Това не беше най-доброто нещо, което можеш да направя. Моля, да го правете. Значи... така изглеждам със съпа. Значи, може би ми е малко розово лицето. Да. Значи, сега вместо да отивам там да си измеря лицето, пак отваряме това тъпо нещо. Значи, не мисля, че има достатъчно вода. И вие знаете. Значи, аз направих това за гел. За гел да го използвате за гел. Значи, вие можете също да си направите такъв гел. Ами, аз реших да си направя. Малко влезе в окото ми. Ужас. Така. Тюп. Добре, сега е малко по-добре, но ще така малко да се измеря лицето, след това ще чакате. Ние се тъпи тук. Значи, така изглеждам като безнощна жена. Малко тук, малко там. Така. Всеки случай и тук, където сложихме. Иначе...
Сигурно съм плашена. Така, ето мене. Сега как изглеждам. И значи махаме това нещо. И сега. Значи нормално ще бъде както аз бях с започването на видеото ми, обаче не е толкова красиво. Значи, така изглеждам. Значи да носи и използвах такива вижте. Аз помня до тук да ми беше на започване на тези видеа. Значи хора, това е всичко за днес. Дано да ви хареса това видео. И ако ви хареса, дайте един лайк и се абонирайте за канала, ако не сте се абонирали. И плюс това вече на Зайобайо, виждате, Зънчо, дават тези розички, които аз бях получила. Така че търсете. Могат да са сини, може да са розови, аз знам, че има сини. Или може би други цветове. Иначе отидете да видите вие децата. И това е всичко за днес. Чао!